проекта решихме да се включим посредством една наша майка. Бяхме споделили нашето намерение да обновим сайта си. Имахме голяма нужда от това нещо и тя ни съдейства проекта да се окаже успешен и да постигнем нашите цели. Ползите от обновения сайт, които забелязваме, са страхотни. Имаме много подобрен интерфейс. Сайта ни може да се вижда от всички устройства в еднакъв размер, много по-подреден е, много по-систематичен. Навигацията ни е направена изключително лесна, интуитивна, лесна за използване. Много по-лесно се намира всякаква информация, от която родителите и всички ползващи сайта имат нужда. Категорично смятаме, че всяка образователна институция е необходимо да има уебсайт, защото това един вид е лицето на самата институция и е много добра връзка и комуникация с родителите. Категорично смятам, че обновяването на уебсайта би довело до привличане на нови деца, на интерес към съответната образователна институция и би дал по-богата информация на всеки, който се интересува от дадена институция. В уебсайта бяха направени следните промени. Беше ни актуализиран изцяло уебсайта. Галерията ни беше подобрена и обновена. Всички секции бяха подредени, систематизирани и като цяло обратната връзка, която родителите могат да ползват, също беше добавена. И някои нови секции бяха добавени също така. След обновяването на сайта получихме много положителни отзиви от страна на родителите, че самия изглед на уебсайта е много по-подреден, много по-лесен, много по-интересен за тях и актуален към момента. Не сме срещнали никакви предизвикателства, всичко беше предварително добре уговорено, планирано. Имахме много открита и добра комуникация с хората, които се бяха взели да обновят уебсайта ни и всичко протече така, както очаквахме. Много е важен уебсайта за комуникация между учители и родители и ученици, тъй като предлага лесен достъп до информация, централизирано, систематизиран. Има форми за обратна връзка, там могат да се качват много изяви на децата, дейности свързани с всяка една образователна институция и достъпи до най-различни ресурси. Както вече споменах, бърз и лесен начин за намиране на информация и комуникация е уебсайта. Има добра обратна връзка. Чрез уебсайта могат да се дадат всякакви участия на децата в всякакви проекти, дейности, свързани с детската градина, видими за родителите оттам. И все пак това е един официален канал за комуникация с родителите. Категорично бих посъветвала всички образователни институции да обърнат внимание на уебсайта си, да го обновят и ако имат нужда, да направят необходимите промени.